Започват срещите във формат К1. Третата официална среща за тази вечер ще се проведе по правилата на К1 в 3 рунда по 2 минути. Категория до 65 кг. В червения ъгъл Мартин Аксел. Boy, always knew I one day had the courage to begin. Yeah, time flew when I grew up. Now I'm ready for the promise that it brings. You only wanted me to screw up, but it's something that you're never gonna see. And everything that you hoped for, yeah, it was only in a dream. Now I go on a roll and a roll, and I know that I'm never breaking down. Уважаеми зрители на B1B Action TV, продължаваме с втората част на MTGP 29 от Златни пясъци край Варна. Трета среща предстои. Видяхте, това е един двобой между млади надежди. 16-годишният Мартин Аксел от състава на Спарта Монтана. А срещу него ще излезе Георги Иванов, който пък е само на 14 години. Наистина млади таланти. Тук предполагам, че Ники Доброджански, който винаги се слави с супер компетентна информация, ще бъде затруден, може би, с тези млади бойци, с тяхната визитка. Тяхната визитка, доста сериозни постижения, въпреки крехките си възрасти, имат при аматьорите. Мартин Аксел е многократен държавен шампион по К1, на последното състезание по фул контакт стана държавен шампион. Тренера му е Доброслав Добрев Додо, но сега виждаме, че Краси Колев, изявление на специалист е във ъгъла му. А Георги Иванов от Терес Пловдив е с тренер Николай Драганов. Той е 14-годишен, 6-кратен шампион по кикбокс. Това е първи негов профи матч, както на опонента му. Георги Иванов е и официален член на гитката на Ботев. Много се гордее с това, иска да бъде споменавано. Старателя на Спарта, град Монтана, с височина от 1,73 см и лично тегло от 65 кг. Моля вашите аплодисменти за Мартин Аксел. Срещу него в синия ъгъл е представителят на Терес град Пловдив. Той е висок 1,75 см и тежи точно 65 кг. Моля, аплодирайте Георги Иванов. Реферът по боя е Жени Лиев. Това, което мога да гарантирам, Краси, е, че тези млади надежди ще се раздадат. Съвсем наскоро беше и трейша Fighting Championship, където имаше доста млади бойци, особено в подгряващите двубои по кикбокс. Направиха изключително атрактивни двубои, въобще и за секунда нямаше спиране, така че със сигурност ще ви гарантирам, че тези момчета ще предложат страхотно шоу. Надявам се да го направят. Мисля, че няма нужда от представяне, рефера Жери Илиев. Така, световна величина. Абсолютно. Няма състезател, въобще човек, който следи бойните спортове в България, който да не познава Жери Илиев. Изключително опитен като треньор и като рефер. Значи може да кажем един задочен спор, ако говорим на футболен език. Монтана срещу Ботев Пловдив в случая. По-висок е представителя на Спарта Монтана, Мартин Аксел. Не знам доколко това може да му помогне като ръстово превъзходство. На тази възраст все още не са чак толкова опитни, колкото батковците, разбира се, за да се възползват максимално от ръстовото си предимство, особено ако става въпрос за сантиметър-два. Но със сигурност виждаме, че двамата са доста технични, подготвят атаките си. Малко ниско държи гарда си Георги Иванов, докато Мартин Аксел е по-прибран, по-комбинативен, когато тръгне напред. Виждаме, че от началото на двубоя вече за трети път се опитва да порази опонента си в трупа. Радостно е, разбира се, когато толкова млади състезатели мислят на такова техническо ниво, обикновено плотна емоция, атаката към главата, търсят само да попаднат в главата на опонента, но когато комбинират нивата горе и в трупа, тогава вече се вижда, че е работено много-много добре с тези млади надежди. Да, наистина добра дистанция и по-компактен е Мартин Аксел. Виждаме така няколко пъти успя да притисне своя съперник в ъгъла. Тук е момента да споделим, че наистина напълно нормално е за тази възраст 3 по 2 минути да бъдат рундовете. То точно така, в тази възрастова група игровото време е по-малко. Не трябва да се изхабяват младите надежди от същия време, но не трябва и да се измарят много, още повече, че емоциите при тях, адреналина е доста по-сериозен
отколкото по-големите възрастови групи. Виждаме, че Георги Иванов играе малко по-изправен. Сега получи един десен в контра. Той изчаква Мартин, опитва се да го контрира, когато създателят Монтана тръгне напред. Първият рунд приключи, мисля, че може да го отдадем на Мартин на Аксел. Да, той беше по-агресивния и по-комбинативния състезател. Да видим каква промяна ще направят в тактическия план от дела на Георги. Да, ти каза вече Ники Драганов, тя главният треньор на ТРС Пловдив, така че със сигурност ще има някакви корекции, докато наблюдаваме най-интересните моменти. Според теб, макар и на такава крехка ранна възраст, помага ли им това, че вече са на такава сцена, на такъв ринг, където се срещат доста по-големи бойци? Със сигурност адреналин, опит. При всички положения това е професионална изява и да си на 14, 15, 16 години да играеш в професионален двубой и да те гледат толкова хора по телевизията, със сигурност всичките им приятели са пред телевизора, със сигурност така вдига адреналина повече от необходимото. От това, което видях за първите 2 минути, което ви казах, че ще стане двама състезатели, които са много добре подготвени. Няма разпиляни движения, няма случайни такива пропускане на дистанция. Виждате колко добре напипват. Започна с два лоу-кика Георги. Виждаме, че той изчаква, събира краката си, изчаква да ритне в момента, когато Мартин тръгне напред. Ето, това е неговата тактика, да работи с шутове през контрите на през атаките на Мартин. Това, което промени още от началото, гледам, че е доста по-активен в момента в атака, да. Георги. Първият рунд само изчакваше. Да, първият рунд само изчакваше. Сега вече от началото на рунда, вече 30 секунди, той води двобой, той попада. А, наистина сменили са постройката на игра. Предполагам, виждайки как действа Мартин Аксел сега. Добре се движи Жоро с крака, успява да влезе напред, след това да избегне атаките на Мартин. Има бойци, които предпочитат да играят доста прибрани, като Мартин, които вървят напред, но той не е и толкова подвижен, така че е длъжен да държи ръцете пред главата си. Докато състезатели като Жоро се движат повече с краката, ето хубаво ляво круше и десен лоу-кик, веднага след това се изтегли. Предполагам, че на зрителите ми е интересно това, че дори на тази възраст се наблюдават различни стилове на игра. Точно и така, да. Бойците още от ранна тинейджерска възраст така развиват собствения си стил на игра. Добрите треньори успяват да усилят да го доразвият. Да го доразвият този стил, който им носи успех. Не винаги е необходимо създателите да се правят, да се произвеждат като по кълъп. Да, на конверсия видяхме два опита за бекфис и на двамата състезатели. Тук един от редки случаи, когато Мартин влиза в така близък бой. Жоро се опита да го прилъже, тръгна с ляв десен, след това се изтегли назад и веднага дигна лявото маваше. Именно това ляво маваше на няколко пъти спираше Мартин. Мисля, че рундовете се изравниха в момента. По един рунд се разделиха и който спечели третия рунд, да, според мен той ще бъде победител. Да. Това, което прави състезателят от Пловдив много добре е, че успява много бързо да се изтегли след неговите атаки и то толкова добре се изтегля, че отива на заден крак и успява да вдигне предното си маваше. Надявам се да го видим това на повторение. Ляв десен, след това изтегляне назад и ляво маваше. Виждаме, че той непрекъснато използва ритници в защита. Ето, ляв десен назад, да, и виждате, да, и лявото маваше. Точно, да. Направи го поне три пъти само в този рунд. Явно му е любима комбинация, но пък като върши има полза и вкарва е в... Именно поради тази причина и Мартин Аксел не е толкова агресивен след неговите атаки, защото на два пъти той тръгна напред и беше принуден, докато се мъчи да контратакува, да блокира тези леви маваща. Но при всички положения във ъгъла си има изключително опитен тренерски щаб, който ще му даде правилните напътствия. Ето виждаме, че вече работи през атаките на Георги, още от първата атака. Да, корекции има със сигурност. Да, веднага се виждат корекциите. Вече не го изчаква да завърши атаката си. Напротив, контрира го през неговите атаки. Дебни го сега за добра атака. Ето сега го изчака. Получи обаче удар.
Това, разбира се, винаги е добре за зрителите, когато се скъсява дистанцията и когато има повече размени. Ми показва двамата, че със сигурност ще се говори за тях в бъдеще време. Без никакво съмнение, напълно е видно, защо тези две момчета са многократни републикански шампиони. Вижда се в тази тинейджърска възраст какво поведение имат на ринга, събрани, тактически правилно изпълняват указанията и никакъв хаос нямат в действията си. Каквото им е казано да правят, това изпълняват. Чудесно широ от страна на Георги Иванов. Ето отново същата комбинация. Ляв десен прав, път, да. Връща назад. Ляво маваше. Нямаше отговор тук Мартин Аксел. Последни секунди, може би както по традиция става, така реферица най-впечатлени от тези последни 20-30 секунди. Да покажат кой от двамата, но... Опитва се Мартин да тръгне и да контрира след атаките на Георги Иванов, но обикновено стигат до клинч. Загуби инициативата. Той тръгна добре, но постепенно така отстъпи. Именно това, че докато Георги отстъпва на заре, се опитва да пласира тежки удари с крака, именно това е причината Мартин да се колебае, да тръгне с дълга комбинация след неговите атаки. Според мен това му изигра лошо шега. Като че ли в началото на рунда почна много добре, в момента в който Георги посегна с първата атака сърце, той през неговите атаки контрираш, сега виждаш, че изчаква. Да. Тръгна да се върти в момента и се отказа в последния момент. Ето отново получи през него. Твоята прогноза? 2-1 рунда, според мен, ги печели състезателят от Пловдив. И аз съм също не, но все пак да видим какво ще решат съдиите, чия ръка ще вдигне реферът Джели Вилиев. Много добре, много стабилно започна Мартин на първия рунд. Той не промени стила си до края, но като че ли прекалено много изчакваше. Ето, виждаме и на повторението как след ръцете много хубаво завършва с крака Георги Иванов. Мисля, че съдиите ще предпочитат него. В никакъв случай не мога да кажа, че двубоя е по някакъв начин едностранен в актива на един или другия състезател. В крайна сметка ползва ще имате двамата със сигурност. Абсолютно, абсолютно. Победител е синия ъгъл Георги Иванов с 3 съдийски глас. Точно така, и тримата съдии са дали предпочитание. Няма значение, или 2-1, или 3-0 рунда. Мисля, че 2-1 първия рунд, мисля, че го изгуби. Заслужено. Да. Абсолютно заслужено, обаче Георги Иванов спечели. Битката на младите надежди, да я наречем така. Да, без никакви съмнения, голямо бъдеще ги очакват тези момчета. Четвъртата среща на тази вечер ще се проведе по правилата на К1 в 3 рунда по 3 минути. В категория до 63 кг. В червения ъгъл Велислав Николов. И в този двубой ще имаме представител Терес Пловдив. Това е втория състезател, който ще излезе. Първият Велислав Николов е състезател на Буйо. Да. Почти няма гала вечер у нас да не участват състезатели на Буйо. Утвърдена школа са, разбира се, Буйо без никакво съмнение. Така че ще видим и в главното събитие техен състезател. Велислав Николов, втори професионален двубой за него. Може се каже пак сравнително крехка възраст на 19 години. Точно така. Той е завършил спортно училище под ръководството на Красимир. Разбира се. Краскирово, извинявайте. Красимир, да. Коля, преди го видяхме преди малко. Преди малко беше на ринга, да. А интересно е тук да споменем за благородната кауза. Чухме в началото, но наистина всички бойци на Буйо излязоха с фанелки, също и Краскирово и Делян Славов. Делян Славов обеща да сподели малко повече за тази инициатива, но с няколко думи само ще ви кажа, че това всичко се прави в подкрепа на 14-годишния Иван Тодоров, който пострада тежко, много тежка катастрофа. В момента е в будна кома и са необходими средства и именно всички бойци на Буйо. Предполагам, че и част от останалите ще се включат в тази благородна кауза и да дарят средствата, които имат в дарителската сметка. Може да я намерите в сайта на спортен клуб Буйо. Така че наистина постъпка с много човешка.
на кило 63 кг. Моля вашите силни аплодисменти за Велислав Николов. Ето го Велислав Николов. Виждате за него и Краси Кирилов, както спомена Никита Вражански, главният треньор на спортния клуб Буил. Ролинка е представителя на клуб Терес в град Пловдив. Той е на 20 години, висок 1,77 см, с лично тегло от 63 кг и статистика от една загуба в професионалната си кариера. Моля, приветствайте Ивайло Панев. Ретър на двубоя е Жени Лиев. Шампион по кикбоксинг Муай Тай Ивайло Панев. В момента е студент по история в Пловдивския университет Пайси Хилендарски. Разбира се, в неговия гръб ще бъде и Никит Драганов. И двамата стартираха с загуби в професионалните си кариери, но доста оспорвани двобои. Многократни шампиони са по кикбокс в различните стилове. Вече 19-20 години ще видим и доста по-зряла и по-опитна игра от двамата ще се проучват, няма да се хвърлят със сигурност. Но и двамата са много агресивни, няма да се очуди, ако има нокдауни и нокаути в този двубой. Така, наистина очакване е равностоен двубой, три по рунда по 3 минути. Добре, ще ги различавате двамата. Все пак с белите гащета е представителя на Буил Велислав Николов, а в черни шорти е неговият опонент Ивайло Панев. Както и ти каза, млади състезатели още в началото на своята професионална кариера, но да видим сега дали ще има време за проучване или директно ще започнат. Поне за мен предпазливо стартират и двамата. Велислав обича да се сбива. Много добре знае това пловдивския състезател, така че той работи добре с финтове. Сега трябва да внимава във ъгъла и ще освободи ръцете си. Велислав обича да играе с комбинации с 3-4-5 удара. Варненския състезател. Да видим дали Ивайло Панев ще успее да го приложи. Неговата задача, разбира се, е да работи с повече финтове, да дръпне неговите атаки и да работи на контра. Получи обаче едно дясно куше в момента в главата си. Разликата с първите два двубоя, които наблюдавахме в версия Muay Thai, че в кикбокс правилника на Muay Thai Grand Prix се играе с захват само с една ръка клинч. Създателите са длъжни, когато нанасят удар в клинч, да пуснат главата. Освен това, разбира се, нямаме лакти, нямаме колене. А специално за ръката е много важно уточнение. Сега добра атака на състезателя на Буил. Да, той успя да пласира едно ляво круше, което изкара от равновесие Ивайло Панев. Получи и предупреждение от Желев да ни удари с вътрешната част на ръкавицата. Предполагам, неволно беше, тъй като едва ли? Разбира се. Опита се да се възползва от загубата на равновесие на опонента му. Велислав Николов тръгна напред. В такива ситуации се случва някой друг удар да се позамаже, както се казва на боксов език. Виждаме, че много добре се служи с колене бойцът от Буил. Знае правилника, успява да пласира коляно, пуска на време главата, след това нанася удари отново на хваща клинч, така успя да пласира две колене в клинча. Сега ето неуспешен опис за бекфис и така тръгнаха на размяна. Имаше няколко добри размени между двамата в края на този първи рунд. Според мен равностоен като цяло, може би с лек превес на Велислав Николов. Точно така, сега успя да пласира отново чисти удари. Според мен е краса интересното ще стане в средата на втория рунд, когато вече се види на къде отиват в боя. Тогава един от състезателите ще трябва да поеме риск и ако Ивайло Панев се изостава и му се наложи да тръгне напред, е Велислав и той това иска. Тогава ще стане интересно, затова и казах, че очаквам евентуално да има някой друг нокдаун в този бой. За сега се движи периферията Ивайло Панев, опитва се да излезе някой път, къде успешно, къде не успешно, да излезе бързо от дистанция, но ако тръгне да губи двубоя, сигурно ще получи указания от Ники Драганов, за да бъде по-агресивен. Напред ще трябва да се сбие. Да, предимно отстъпа до момента по-предпазлива тактика, но както и ти каза, сега може би във втория рунд ще стане ясно вече дали мисля, че промяна. Последните години публиката на специално на кикбокс ивенти в България стана
доста веща по отношение на правилника. Наясно са вече, че състезателя, който върви назад, не е задължително да губи двубоя. Това може да е част от неговия тактически план. Абсолютно. Видяхме два ритника в трупа с десния крак, веднага след това последва и ритник в главата. Със сигурност тактическата подготовка и на двамата състезатели е много добра. Не разчитат на случайности, напротив, два пъти ритна в трупа с идеята, когато се опита да защити трупа за третия си път. Третия път Ивайло Панев да оголи главата си, но Ивайло Панев не се хвана на този номер. Да, абсолютно, както казваш ти. Бавно и методично всеки се опитва да прокара тактиката си, няма рискови елементи. Виждаме, че е по-агресивен в момента от началото пловдивчанина. Направи един супермен, веднага след това и ляво на ваше, но в клинча мисля, че боецът от Буйло е доста по-подготвен, така че избягва и Ивайло Панев в клинча. Да, усети го. Някой пъти напусна с инкасирайки удар. Но има промяна. Да, получил указание, че най-вероятно е загубил първия рунд, така че трябва да се раздвижи, не може просто да играе на контра, не се оголва Велислав Николов по време на атаките си, така че няма на какво да разчита толкова да го хване на контра. Да, вече сме в средата на този втори рунд. Все още бих казал, че не е ясен крайният изход. Има достатъчно време, за да се, който да е състезател, да спечели и втория рунд, а след това и третия, но това, което ми прави впечатление, е, че нито един от ритниците на Ивайло Панев в момента не попадат. Виждаме и колко мощно контрира в краката му Велислав Николов. Ето сега и дясно маваше срещу неговото ляво круше. Подхлъзване. Да. Вижда ритниците на пловдивчанина, на създателя на Буйло, веднага след това контрира. Ето сега отново в клинч, но прекалено близо беше до него, не можа да удари с коляно. Не сте много добре подготвен тактически Велислав Николов, с премерен риск никога не тръгва ва-банк и няколко пъти успя. Това, което ми прави впечатление, е, че вече 7-8 тежки лоукика паднаха в предния крак на Ивайло Панев. Уважаеми зрители, може да видите и... Доста е позачервен, да? Да, позачервен е. Не успява да ги чекне. Сега хубав лоукик пласиран, но веднага беше контрилен с десен прав. Ето отново. Това, което прави много добре варанецът, е, че при високите ритници на опонента си успява добре да атакува опорния му крак. Край на този втори рунд. Мисля, че продължава да с предимство на състезателя на Буйло. Много правилно се построи играта. Вече не е толкова агресивен, както в първия рунд, защото знае, че води един рунд. Тоест, това, което прави в момента Велислав Николов, е да изчаква Ивайло Панев да идва към него. А това грешката на Ивайло, че се опитва да работи с единични удари. И той става лесна жертва. Корита високо, след блока следва ритник в опорния му крак. Корита, ако играе, ето сега един супермен, много хубаво изпълнение. Въпреки това единичните удари не му носят успех. Определено. Ай, като че ли Ивайло няма толкова силни удари. Виждаш как удря един път, опитва се да се изтегли. Дори и с ляв прав, след това се опитва да се изтегли, когато вече варанецът е след него и няма решение, докато върви назад, какво да направи. Надявам се през този трети рунд Ники Драганов още повече да коригира играта и няма какво повече да се пази Ивайло Панев. Мисля, че трябва да се раздаре тук. Не, че не се раздава, но... Ето, тръгна напред. Но отново... Краси, видяхме как получи ритник веднага след неговия ритник. Да. Ето и сега отново го наказа Велислав. Но сега получи много тежко ляво круше в брадата варанеца. Въпреки това, личи се, че носи му главата, не трепна. Силен беше удара, доста. Доста силен. Чисто изпълнение, но много рядко са тези в актива на Ивайло Панев. Може би трябва да зачести, наистина се активизира, но...
Ами причината, поради която успя да влезе това ляло круше, е, че беше в комбинация, но сега и той получи. Да, ето сега пък добра серия и добра комбинация на Велислав Николов. Като че ли Велислав беше преспан от тези единични удари на Ивайло и когато той върна лялото круше след дясното и се събуди вече, го хвана неподготвен. Но ето, тези непрекъснати ритници в предния крак вече взеха да се казва думата. Сега, когато завърша комбинацията с ритници в предния крак, почти винаги предизвиква завъртане на Ивайло Панев. Ето, отново тежко коляно преди това му пласира. Контролира двубоя. Да. Велислав Николов, без никакво съмнение. Но това, което казахме, че ще се случи, се случи. Ивайло Панев тръгна напред, защото няма какво да губи и стана интересен двубой. Въпреки това обаче играта му е на приливи и отливи, така на фейерверки, докато по компактен в изявите си е барненския боец. Проблема е, че според мен краката му са наранени, особено предния крак и не може да натиска добре. Много хора не отчитат това нещо като фактор, но в крайна сметка е много важна координацията, как се предава силата от земята. Много бърза експлозивна комбинация, опита се с ляво, с летящо коляно, обаче да го телеграфира толкова, че успя с лялото круше да го удари Ивайло Панев. Е по-разнообразен определено Велислав Николов. Няма вече какво да рискува, може да върви назад и да чака Ивайло Панев. Много за малко го размина с това тежко дясно круше. Но при всички положения Ивайло Панев има повече успех, когато работи в комбинация. Ето сега ляв десен. Да. Късно обаче спорът. Късно. Сега получи две крушета, ляво дясно, падна му на зъбника. Да, мисля, че е ясно вече и тук. Нямаше нокдауни в този добой, но мисля, че се получи много атрактивна среща. Особено този последен трети рунд беше нон-стоп един срещу друг в размени. Може би Ивайло Панев, ако така бе стартирал двобоя или поне и втория рунд, но явно знаят в щаба как да подходят, така се реши. Много често не става въпрос дори за, как да кажа, за различна тактика или за грешна и правилна тактика, със сигурност не мога да говоря. Това са доста изявени специалисти, точно, които са в ъглите на двамата бойци. Просто зависи от самото усещане. Някой път един удар променя нещата. Но това, което виждаме, радостното е, че и двамата бойци успяват да се нагодят според силните страни на съперника си. В един момент изглежда сякаш Велислав е намерил правилната рецепта и в следващия момент обаче, ето както видяхме, едно тежко ляло круше можеше да обърне нещата, наистина много тежко го взе. Ивайло от своя страна с единични удари, върви назад с много движение, а пък от друга страна видяхме, че когато тръгна напред да работи с комбинации, беше доста по-равностоен. Да, без изненади. Заслужена победа на състезателя на Боил. Велислав Николов с 3-0 срещу Ивайло Панев от ТРС Пловдив. Доволен е Краси Кирилов. Разбира се,